В света на дивата природа няма сигурност, няма гаранция за храна, няма гаранция за оцеляване. Всяка секунда е борба между живот и смърт, и на върха на тази иерархия стои едно животно, което от хилядолетия вдъхновява страх и уважение. Лъвът не е просто хищник. Той е символ на доминиране, стратегия и социална сила в свят, където самотата често означава смърт. Лъвовете са уникални сред големите котки, защото живеят в организирани социални групи, наречени прайдове. Тези групи могат да включват от няколко до над 20 индивида. Всеки член има роля, която е жизнено важна за оцеляването на цялата група. Животът в прайда не е случайен. Той е резултат от дълга еволюция, която е превърнала лъва в социален ловец, нещо рядко срещано при хищниците. В основата на оцеляването стоят лъвиците. Те са основните ловци и носят тежестта на изхранването на прайда. Ловът при лъвовете е изключително координиран процес. Лъвиците използват терен, прикритие и комуникация чрез движение и позиция, за да обградят плячката. Това не е индивидуален акт, а стратегия на група. Често те ловуват животни като зебри, антилопи и биволи, видове, които могат да бъдат по-бързи или по-силни от отделна лъвица. Когато ловът започне, всичко се решава за секунди. Една грешка може да провали целия опит. Въпреки координацията и стратегията, успехът при лов не е гарантиран. В много случаи плячката успява да избяга, оставяйки лъвовете без храна след дълго преследване. Това прави енергията най-ценният ресурс. Лъвовете често прекарват голяма част от деня в почивка, за да я запазят за следващия шанс. Лъвът има няколко уникални характеристики, които го отличават от останалите големи котки. Това е единственият вид котка, който живее в организирани социални групи. Докато тигрите и леопардите са самотници, лъвовете разчитат на екипна работа за оцеляване. Лъвовете могат да издават рев, който се чува на разстояние до 8 км. Това е начин за комуникация и маркиране на територия. Чрез него членовете на прайда се намират един друг и предупреждават чужди лъвове да не навлизат. Лъвовете прекарват по-голямата част от деня в почивка. Те могат да лежат почти целия ден. Това не е мързел, а стратегия за пестене на енергия, нужна за лов. Лъвиците ловуват в екип, като се разпределят по роли, някои гонят плячката, а други я засичат в засада. Това значително увеличава шансовете за успех. Малките се раждат със светли петна по козината, които им помагат да се сливат с околната среда. С времето тези петна изчезват, когато започнат да растат и да се включват в прайда. Мъжките лъвове имат различна, но също толкова важна роля. Те защитават прайда и територията от други съперници и хищници. Тяхната грива не е само външен белег, а сигнал за сила, здраве и доминация. Тя също така ги предпазва при тежки битки. Контролът над територията е изключително важен, защото той определя достъпа до храна, вода и безопасност за малките. Без територия един прайд не може да оцелее дълго. Лъвовете се срещат основно в Африка, най-вече в районите на откритите тревисти равнини, откритите равнини и редки гористи местности южно от Сахара. В миналото те са обитавали и части от Азия и Европа, но днес ареалът им е силно намален. Въпреки това те все още могат да се адаптират към различни условия, стига да има достатъчно плячка и достъп до вода. Лъвовете обикновено остават в една територия, която прайдът защитава поколения наред. Размножаването при лъвовете е тясно свързано с структурата на прайда. След бременност от около 3,5 месеца, лъвицата ражда между 1 и 4 малки. Те се раждат напълно безпомощни, с затворени очи и зависими от майката. През първите седмици малките се крият на уединени места, далеч от останалите членове на прайда, за да бъдат защитени. В този период те са изключително уязвими към хищници и външни опасности. Животът на малките е труден и много от тях не оцеляват първата си година. Причините са глад, болести и конкуренция в природата. Въпреки това оцелелите постепенно се включват в живота на прайда и започват да учат основните умения за лов и оцеляване. С времето младите лъвове заемат своето място в социалната структура. Средната продължителност на живота в дивата природа е около 10 до 14 години, докато в защитена среда може да бъде значително по-дълга.
Лъвовете са ключов вид в природните системи, в които живеят. Като върховни хищници те регулират популациите на тревопасните животни и поддържат естествения баланс в природата. Без тях природните системи биха се променили драстично, което би засегнало много други видове. Това показва колко важна е ролята им не само като хищници, но и като регулатори на природата. Лъвът не е просто символ на сила и величие, а реален и изключително важен хищник в природата. Той олицетворява баланса между сила, стратегия, социалност и оцеляване. Въпреки всички предизвикателства, лъвът продължава да бъде един от най-впечатляващите и уважавани хищници на Земята. Ако това видео ви е харесало, дайте палец нагоре и се абонирайте за още истории от дивата природа.